Уважаеми зрители, добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. Както виждате, навън зимата не иска да ни напусне и до последно ще ни изненадва със своите приумици. Подобно е поведението и на редица наши съграждани, на които сме поверили не само управлението на държавата, но и съдбата на нашите семейства, а също и тази на следващите български поколения. Най-големите трудности в нашето всекидневие обаче е липсата на координация между интересите и дейността на властите и на отделните индивиди, както и на общата визия на нашето общество относно бъдещето на българската нация. Почти всеки Божи ден свикнахме да бъдем стресирани от действията или липсата на такива при решаването на елементарни проблеми от нашия живот. Бюрокрация и нежелание за промени съпътстват и най-дребните ни усилия да се чувстваме комфортно и да живеем по-европейски. В същото време една, така бих казал, целенасочена пропаганда ни отклонява от най-важните въпроси, от които зависи развитието на държавата по нейния път към европейско благоденствие. Днес на гости в студиото са нашите приятели, които често идват тука. Медикът професор Младен Григоров и архитект Миломир Богданов. Чакаме адвокат Веска Волева. Здравейте, уважаеми приятели. Радвам се да ви видя в нашото студио. В студиото на свободните дебати относно проблемите на нашето отечество. Една поредна анкета, уважаеми господа, ни уведоми, че макар и бавно, българите започват да се отърсват от традиционното си мърморене по отношение на управляващите го институции да поемат в собствени ръце своето съществуване. Около 35% от нашите сънародници в една или друга степен се чувстват щастливи на българска земя. Това е сравнително израстване в сравнение с предишни допитвания, но може и да е пропаганден ход, който подкрепя онези, от които зависи социалния статус на населението. Господин Богданов, вие така обичате често да разсъждавате на тази тема, като един непоправим оптимист. Виждате ли светлина в тунела? Дали това наистина е мърдане от скачане от досегашните низини на социалния ни статус? Първо, в нашата прекрасна родина ние не можем да бъдем никога в тунел. Ние сме си на своята земя, сред своите си хора, сред своите близки, сред своите съратници и опоненти и, както е казал Левски, работиме чисто по-български. Тоест, ние тук няма тунел. Другият въпрос е, че винаги не е важно толкова какво е фактическото състояние, а е важно как се усеща това нещо от хората. Аз това съм го дал за пример. Не, усеща се, ето, има някакво мърдане. Явно, по-рано помните, говорихме тук и с професора за квотата на щастие, беше по-ниска, сега вече. Къде е оптимизмът? Но пълното щастие е само 4% от българите. Напълно щастливи. Щастие за лудите сега, да си говорим честно. Да. Нали? Къде е оптимизмът? България започва все по-малко да се поддава на тази антинационална и психологическа агресия върху него, че тук е най-лошо, той най-беден така. Той почва да разбира, че това не е истина. Това наистина е пропаганда срещу неговото създание. И кое е пропаганда? Че не е истина? Че сме щастливи ли? Не. Че тук е най-лошото место. Ние сме най-бедни, най-корумпирани, най-най-най-най. Обаче в отрицателен смисъл. България това го разбира, че почва да разбира, че това е психологическа диверсия срещу него. Не сме нито по-бедни, нито по-корумпирани от останалите европейски държави, защото когато примерно вие в Мюнхен отидете си купите една бира за 8 евро, нали се сещате, че заплатата не може да е 500 евро? Това е истина. Аз за това ви кажа вас, защото вие, както казах, сте непоправим оптимист. Това е хубаво. Българският народ... Не говорете от името на българския народ. Да. Ние да. Не се отчаиваме. Добре. Не се отчаиваме. Ние се няма борим да се отчаиваме. Нали, но вие казвате нещо много важно, което да. Липсва в момента. Национална цел и кауза. Това е, което в България, ние го имаме, но просто не с него избистрили. За мен е нашата национална цел и кауза отговаря на българското предопределение, а то е България да си влезе в ролята на морален хегемон на югоизточна Европа. Ние сме великодушни, умееме да управляваме чужди нации в техен интерес, умееме да водим една позитивна винаги политика от времето. Че ние сме асимилирали, Божидар Димитров ги беше брил към 40 и някакво различни националности. Били готи, били, пардон, готи не, но примерно печенеги има, какви ли няма, кумани,
И те се чувствали добре. И от всички сме взели отрицателните им качества, според мен, и сме ги обобщили. Не само от всички. Да. И от режимите взимаме отрицателните. Добре, добре. Примерно тази бюрокрация. Много сте прав за бюрокрацията. Изключително неефективно. Ето, адвокат Волева ще каже какви чудовищни неща се случват. Защо бе? Ами защото бюрокрацията е оставена без контрол. Вие знаете, че един чиновник, когато не си изпълни задължението, подлежи на глоба от 100 до 1000 лева, като физическо лице, като длъжност. Никой не е глобяван. По ЗУТ, ако ви изискат документ, който не се дължи, глобата е до 10 000 лева. Никой не е глобяван. Тоест, на тази бюрокрация малко трябва да се опънат юзите, защото те не е ефективни. Добре, добре, имате, ще ми дам после думата. Да. Другите двама наши гости са представители на професионални гилди, които през седмицата имаха интересни приключения. Адвокат Волева, за пръв път видяхме и доживяхме ваши колеги да говорят за стачки, протести. Какво се случва за такава свирепост от вашата гилдия? Ами... Какво беше това на ДАНС? Какво му се заканихте на ДАНС? ДАНС, какво ви изненада? Добре, аз ще ви питам. Да. Вие сте мой клиент. Да. Имате някаква простъпка. Така. Следва ли аз, след като ви чуя, след като вие ми платите, след като ми се доверите, защото отношенията между адвокат и клиент не са обикновени договорни отношения. Те са с intuito personae, т.е. с оглед личността. И аз след това, веднага след като вие излезете, отивам в ДАНС или сядам и почвам да пиша. Как се чувствате вие и как ние, след като тази наша... Ама вие, за да излезете и да пишете, трябва да имате повод. Аз ако ви спомена, че искам да си купа някакво магаре, примерно, па не ми стигат парите, едва ли ще пишете в ДАНС, но ако ви спомена, че пренасам с магаре наркотици, вие сте длъжни да излезете няма и да напишете. Няма такова нещо. Я кажете какво е нещо. Значи, когато имаме един убиец и го защитава адвоката, първо, общуването с клиента е тайна, адвокатска тайна. Второ, и убийца има право на защита. И този, за кой, как вие ще прецените, че той разпространява наркотици, след като няма решение на съда? Въпросът не е решен, въпросът е висящ. Вие отивате обаче и клеветите за това, защото ще ви накажат вас. Трябва да се осъзнае, че нашата професия е малко по-различна. Тя е на границата, не казвам, че е незаконна, но тя е на границата, защото при нас идват хора, чието юридически статут не е ясен. И ние не можем да го предопределяме предварително. Значи, аз считам, че тук има страшна грешка от страна на законодателя. Между другото, законодателството ни е под всякаква критика. Толкова ниско ниво на законодателство никога не сме имали. Значи, ръководител на правната комисия е едно лице с подсредната юридическа култура. А сега тук гледам, че му правят кризисен пиар. Не може ти, когато си вкарал нещо в закона, без да мислиш, без да направиш обсъждане, а без да го подложиш на предварителна критика и така нататък, и след това да кажеш, ама това не е удачно. Ето, казвам го за, по отношение на избирателния закон, в който има машинно гласуване. Как сега обясняват, че не трябва, след като е заложено в закона? Как обясняват, че не трябва да има комисия, нова комисия избирателна, след като са заложили в закона? Много интересно поведение. Това ми прилича на поведение на човек, който никога не е влизал в юридически... Ма той също идва от адвокатските среди, нали? Не е ли? Аз не знам. Той бил послушник на управляващата партия, управленец на някакви нива там и от тук нататък слушка, папка и това е. Добре. Само секунда. Ние в момента тече една процедура по отношение на един текст в ГПК, който унищожи държавата. Унищожи държавата. Значи напуснаха хората България, останаха без жилищата си, останаха без активите си. Банките в България, лихвата е от 3 до 5 пъти по-висока от развитите страни. Ние се мъчиме и насреща виждаме стена. Стена. Аз не казвам, че банките управляват Народното събрание, но механизмите, задкулисните механизми какви са, всеки може да се досети. Но банките започнаха да се източват и отвътре, видяхме, както не само Цветан Василев. Те винаги са се източвали отвътре. И аз ще ви кажа защо. Защото този глупашки текст, който в момента циркулира в държавата, той... Ликвидира състезанието между банките, ликвидира конкуренцията. Няма защо аз да имам по-ниска лихва, за да идат клиентите при мен, защото аз ще събера всичко, аз замествам съда.
Съд няма в тази ситуация. Е, на какво прилича това? И тук ще, действително ще му правят кризисен пиар, защото бил голям юрист. Няма такова нещо. Значи, нашите юридически правни умове са извън правния оборот. В момента изключително професор, ниско ниво. Професор Григоров, при вас също има тайна, освен адвокатска тайна. При вас как стои въпроса с тайната? Лекарската тайна, клетвата на Ескулап. Виждате, при вас също има арестувани лекари напоследък. Изобщо... Не, то не е заради... Да, не, ясно, ма... Та, при нас не е така сурово, както да. Преди тях. В смисъл, при нас е повече морална категория. Нали, а не юридическа категория, спазването на... Абе, много тайна. Почнаха да съдат лекари за... Обвиняват ги в едва ли не в небрежност. Виждате какво се значи, получава. Значи, в Америка има цяла... Тя по-добре от мен знае, госпожата. Има цяла адвокатска колегия, която живее от доктори. Докторски грешки, не спазване на тайни и така. У нас не е така. И това се знае много добре. Нали, аз не искам в никакъв случай да си ругая гилдията, тя си има своите достоинства, но така или иначе, по не знам какви причини, общо взето много редко има осъден лекар, примерно за лекарска грешка, осъден, и то говоря за не за смъртни случаи, най-тежките, нали, защото там могат да осъдят за съвсем, примерно, че някакъв белек ти е и с това ти се повредила красотата. Да кажем, ако си жена. Нали, не, това е факт. Да, непрекъснато се... Това обаче има и своята отрицателна страна. Отрицателната страна е в това, че това принуждава лекарите твърдо да работят там, говоря, не у нас, само по алгоритми и по протоколи. Защото това е единствената му защита. Когато доде юриста и каже, защо така? Той каза ми, защото в протокола пише, че трябва да го направя. Нали? У нас го няма това нещо и мисля, че това е положително, че у нас го няма, защото медицината, тя е полунаука. Науките са две, философията и математиката. Тя е полунаука и като всяка полунаука, не винаги 2 и 2 е 4. И в това отношение тя е полуизкуство, полуинтуиция и така нататък. Допълнителен стрес не е необходим. Прав сте тук да, с един може такъв... Да. Допълна нещо аз. Да. Значи и тази история, истерия с телковете в момента ми се струва също така организирана, предварително подготвена. Аз съм говорила с такива лекари, казват, чак толкова не са виновни варненските лекари. Значи там има някаква група араби, не мога точно да кажа какво. Но помислете само за генезиса на това нещо. Какво получава българина? Българина от бедност се чуди какво да направи. Той няма абсолютно никакви доходи, той няма работа, населените места са унищожени. Айде сега няма работа. 400 хиляди не са да работят, така няма работа. Дайте се прикажете такива работи, адвокат, моля. Само вземете Видинския край. Вземете Видинския край. Нали унищожени? Какво да вземем да им закараме заводите там? В Америка мобилността, като има работа, да се премества от един край на щатите. Ама нали трябва да има пари, за да си платим билета? Що крадем и каличигаката? Не е така. Пари, бе, брат, значи, за това крадем. Чакай, спокойно се изкажа. Да. Значи, изключителната бедност на българина, изключителната... Няма такова нещо. Чакай да се изкаже, па после ще се говориш. Изключителна бедност на българина. Не го кара да бъде хитрец. Не е кара го. Това е още от Елин Пелин, помните случая с Андрешко, но тук за тел, които не сте права, защото аз още 98-ма година, 97-ма година, наблюдавайки какво става в Истанбул, там се откриваха непрекъснато клиники, идваха наши изселници, които всичките бяха инвалиди. Тук всичките един вървеше, викаше, ти знаеш ли, че вървиш с един човек, който няма един крак. Тоест етнически им даваха там техни колеги от България, им даваха на всичките, им даваха инвалидни пенсии и точеха българската държава. И още от 97-ма. А вие представете ли си колко е напреднала този саботаж към нашата система? Това е организирана престъпност. Само секунда. Не споря за конкретните неща. Аз искам да кажа, че принципно тази система е поставена на неправилна основа. А това е друг въпрос. Това е друг въпрос. Значи, не може ти да направиш фирма,
която да трябва да се самоиздържа и в същото време да имаш спешно болни, да имаш неосигурени, да имаш, да имаш далавери странични и разни фирми, които аз сега извинявайте, обаче, когато на гръбначния стълб правиш нещо, плащаш пластина 10 000 лева. Бе, 10 000 лева ли струва? Не, тя не струва 10 000 лева. По-странични канали, странични фирми, които са се навързали там, които са свързани с властта, които се отчитат по някакъв начин. И наши не са плащат 10 000 лева. Той професорът го каза на времето. Колко милиарда се въртат в света от, от това? Нашия бюджет от лекарството. 4 само. Милиарда в медицина. Три пъти повече, отколкото цялата друга престъпност взета заедно. Цигари, алкохол, оръжие, проституция, наркотици. Всичко събрано заедно е една трета от това, което се върти в фармацевтичната индустрия по легален начин. Това, за което говорим, е една капчица. Ама не може, нямам нищо против. Адвокат Волева, не може един окръг 30% от хората да са инвалиди. Аз съм съгласна с вас, но нека да видим как стои... Ама може и да съде. Сега, кой ги знае? Сега? Само да ви кажа нещо. Министерство на образованието, преди няколко години аз се занимавах, едно село в Северна България, голямо, почти град, го унищожи. Защото унищожи училището. Унищожи училището. Е, това е вече, от там нататък хората напуснаха, разсипаха си бизнеса, който беше там, и с това село, от това село няма и помен. Значи няма глобална политика, която да може по някакъв начин да държи държавата, и от тук нататък всеки се спасява сам. Вие не чувствате ли някаква вина, юристите, говоря за гилдията общо, защото адвокатите са част от тази гилдия, изобщо право раздават. Раздаването, не чувствате ли вина още в зората на демокрацията за създаването на тия кофти закони? Аз чувствам страшна вина, да ви кажа. И прехвалените тук първоначални адвокати, юристи, велики от юристи, адвокатски колектив, считам и винаги съм го считала, че разсипаха държавата. Филип Димитров, разни други, на които в момента им правят паметници и скачат срещу тях. Първо, това е нашата грешка, нали, и държавна, и на юристите, и на всички, нищо не проучихме. Аз читам, че реституцията така грубиански направена, грубиански. Само вземете поземлените комисии. Какво беха поземлените комисии? След 9 септември началниците на полицията какви бяха? Бяха обощара и не знам какъв. Същите станаха сега. Искам да ви кажа, че понеже имам допир до това нещо... Ми тия юристи, за които споменахте, бяха социалистически юристи. Тия юристи... Да. Как се ставаше адвокат? Тия юристи, големите демократи, да, всъщност разсипаха държавата. Но нека да продължа. Да. Нека да продължа. И в момента нашето управление на Висшия адвокатски съвет, всички са недоволни и не случайно започват тези неща. Ние имаме една клика горе, която си е направила един такъв кръг от доверени хора. И аз ще ви кажа сега. Значи, по отношение на точно тази наказателна процедура от Европейската комисия, значи пишат нещо, което е противно на цялото европейско законодателство и не докара тази процедура. Защо? Защото някой имал интерес, седнал, написал го и Висшия адвокатски съвет стои зад него. Аз не съм видяла до сега да ни защити Висшия адвокатски съвет. Да не говориме как стават изборите. С едни пълномощни, дават се по 10 лева. Има колеги, които са много зле финансово, нямат клиентел и така нататък. За 10 лева са готови на всичко. И така стават изборите. И винаги съм го казала, и винаги съм го мислила. И затова сега се стига. Аз, например, не приемам, че ние трябва да плащам ДДС. Ние нито сме фирми, нито нищо. И понеже свободната мисъл в една държава е именно адвокатската, се чудят по какъв начин адвоката да го набутат във ъгъла и ако може... Адвоката е лекар на обществото. Ако може да го няма. Сега ние плащаме ДДС, трябва си клеветиме клиентите и така нататък. А иначе нито един проблем сериозен в обществото, аз как го разбирам? Аз го разбирам, ако аз съм председател на адвокатския съвет. Този проблем на мен не ми харесва. Аз ще стана, ще излеза, ще занимавам обществото с това нещо, ще направя полемика. Такова нещо не се е случило. В момента има едно капсулиране и никаква заинтересованост. И сега извадиха ги малко от летаргията, защото колегите скочиха. Нали, нищо по отношение на общуването ни с съда не е направено. Аз съм била в Израел,
Била съм в съдебно заседание и знам. Правят протокола, без да искаш, раздават го на всички. Ние 30 години демокрация не могат да направят това просто елементарно нещо. Просто не застават зад адвокатите, не застават зад адвокатската гилдия, не е лесно да отидеш там и да говориш с когото и да било. Да, добре. Зрителите са на линия, уважаеми зрители. Адвокатът пускаме като първият попа. Зрител, и добър ден. И отиваш и изповядваш. И ти отиваш и го клеветиш, нали? Попа му може и да тайна да изповядва. Ало! Ало! Да, слушаме ви. Добър ден, много ми е приятно. Добър ден. Особено. Особено господин Богданов. Сега ще му кажа да вземе един химикал и да записва. Ето. Един килограм картофи, той ходи в Лидъл и в магазин. Един килограм картофи, преди 10 ноември струваше 9 стотинки, сега струва 1,75. Един килограм чушки... Не беше 9 стотинки, 20 и някакво, но да речем. 5 лева вносни чушки от Гърция, от Турция, не ги знам откъде са. Да си купиш 1 килограм месо от 12 лева преди 62-а година, сега струва пак 12, 1000%. Увеличение от 62-а година до сега, от старите пари. За да сготвиш една манджа за 5 човека ти трябват 20 лева. Днеска за едно ядене, ако са 3 деца... Добре, ясно. Какво искате да му кажете? Какво искате да му кажете? Да вземе да се смени името. Не може да бъде никакъв мир. Този човек е война. Този човек... Това е добре. Това е добре. Ето го бе, орела. Ето го, офицер си, орел си и тук. Добре. Ето ми е набор през комунизма. Какво е завърша той? Какво си за архитект? Архитект съм на училище. И въз търговия международни комунисти. Не сте били комунисти, ама сме завършили всички висши образования. Да, сестра ми беше шеф на Тец Плевен, брат ми беше шеф на Габро в Болшевик. Брат ми в Михайловград беше на авиоремонтния, на акумулаторния директор. Ясно, значи Миломир, Мило... Аз точно приказва, гледам панорама и ми приказва Цветанов. Господин от комунистическо директорско котиво, да не ми обяснява колко беше в комунизма. Защото аз преди архитект съм бил строителен техник. Заплата на строителен техник беше 155 лева, господин. Толкова беше. И инженерите почнаха с 165. Естествено, че при тия цени, само че не беше чак толкова, защото тогава бензина беше едно левче. Вие помните ли го това нещо? Добре, какво са, аз какво се разправят? Не, нищо, дама са... за младост. И аз, и мен ми е било, като изпомнят за казармата, при оки бехен млад и беше такова, и тогава, като бех... Не, бе, хората, вижте какво, с отдалечаване от времето и от събитието, вече остават само хубавите. Дори от казармата имате само хубави спомени. Да. За друго е важно нещо. България по времето при управлението на този Живков беше силна държава. Силна държава беше. Обществото беше силно за уния правила. Обаче ние какво направих? Тя адвокат Волева го каза. Абе как вземахме всичката магария от партийните секретари, прилагаме в момента, как па не вземахме нещо хубаво тогава в това време? Не, вижте какво, ние сега... Партийните секретари в момента са най-големите демократи. Да. Справка Георги Марков. Вече не мога да го слушам. Раздава ум и разум навсякъде. Как не го е срам при това минало, при този агент Николай... Моля ви се, това е истината. Моля ви се, това е истината, обаче това тук е... Това е показателно. Абе, вие много сте са на хъс или нещо, бе. Днеска, то сняг ли нещо, ви изкара нещо... Няма го глобалното за това... Чакай, че трябва да ви спасява медицинското лице тук. Няма си професор, Ленко. Професор е, между другото... Виждате ли тази нервност, която се разпространява в обществото и накрая кристализира и в това, което казахме в началото на нашето предаване, тук като си говорихме, за училището. Там училището, където изведнъж започнаха да правят анкети за третия пол, за това, защо така, бих казал, адаптивност имаме към всичко, което идва от Европа. Защо сме такива едни някакси много лесно се водим и така и се... Ето се казва, само чакаме някой да ни направи знак. Сега аз се опитам съвсем накратко. Да. Ще цитирам нашия министър-председател преди години. Сега се е попроменил в положителна насока. Да. Когато каза славната фраза, каквото кажат началниците от Брюксел. Да. Така. И мен ме интервюираха по едно радио или телевизия на 6 септември. Ден на Съединението. И тогава аз им казах,
че ако нашите тогавашни управници, Петко Каравелов, Стефан Стамболов, да не говорим за капитаните, които изнасят Сръбско-българската война, беха разсъждавали по този начин, ние до сега щехме да бъдем две държави и щехме се караме помежду си, както Северна и Южна Корея. И както се караме с Македония, да, всъщност, да. Тоест, това не е национална черта. Не може за 120-30 години да се промени характера толкова брутално на един народ. Но факт е, че от Първата световна война до ден днешен, за съжаление, и главно заради така наречената политическа класа, то това не е никаква класа, то си има определение. Ние сме в непрекъсната гражданска война. И тая гражданска война е базирана най-вече и преди всичко на икономически интереси. И най-вече в политиката влизат хора, които са неуспели на други места. Забелязвате ли? Мнозинството, не говоря за... Има и хора свестни, разбира се. Не, и друго има неприятно. Да. И само за секунда да довърша, понеже беше за образованието. Еми той още Моше Маймонид го е казал, един от най-големите философи на 13 век. Всички беди на човечеството идват от невежеството. Към това, като добавя съзнателното мачкане на образованието от нас в продължение на години, нали, което ето ги резултатите, една анкета на вестник Труд. Питат 100 души, кой е автора на химна на България. Нито един не казва. Нито един. И аз се обадих на една моя приятелка журналистка и казах, задайте им по-лесен въпрос и ви гарантирам, че половината няма да могат да отговорят. Кой е основал България? Нали? Половината няма да могат да ви отговорят, ако така го зададете въпрос. Обратно, ако го зададете, кой е Ханес Прух, може би ще отговорят. От хиляда учени, да. И за да завърша само. Да. И за да завърша, понеже веригата, тя е вързана отгоре надолу и отдолу нагоре. Погледни столичната община с какво се занимава на местото на бившия мавзолей, което е най-знаковото место в България. И където отдавна, още от Байтошово време, има идея да се направи паметник на той, който ни е довел тук, създал ни е държавата, кръстили и ние се перчиме, че ни колко си години ни била се променяла името. А ние правиме стъклени къщи и сега не нам си какви стъклени часовници, не нам си какви глупости. И паркинг. И паркинг. Това професор отговаря на приказката за учители. Атаката срещу българското национално съзнание, тя не е спирала 70 години. Чакайте сега, това са... Не дейте учителите да ги натоваряме веднага. А семействата много леко... Много леко, много леко невиняваме семейството, откъдето излиза този ученик. Вие знаете ли, че от 1000 ученика 10 само били чели 10 и повече книги? А да ви кажем, какви са тия 990, които не са чели 10 книги. Това семейство, ма това е анкета истинска. Е, кой е виновен? Учителен ли е виновен? Аз на 4 години бях прочел Паричката Света Богородица. Верно, тогава нямаше телевизия, ама и нищо не бях разбрал. Гледаме племети, гледаме миски. Да. Защото говорим за характера на българина. Значи, преди 10 ноември, ако си спомняте, ако не споменеш Априлския пленум, значи за тебе всички врати са затворени. Сега имаме тотален култ към личността. Аз наблюдавам как се изказват не само хора от управляващите. Ако не каже, че Бойко е споменал еди кое си, или Бойко е преценил еди кое си, или ако няма Бойко два пъти в изложението му, значи да знаете, това изложение няма да види бял свят. Второ, чухте ли какво стана с последните неща в Народното събрание? Бойко се намеси и разпореди. Бойко, думата. Чакайте малко. Чакайте малко. Бойко разпореди. Правилно разпореди. Това не е така. Как да не е така? Значи това е... Те са научили. Добре, а какво правят ония с високите заплати? Ония с високите заплати са събрани по признак подчинение, послушание. Там не се иска интелект, там не се иска мозък, там не се иска даже образование. Защото скоро един... Момент. Един Ачо Йорданов беше в Народното събрание, мисля, че беше във Великото. Неграмотен. Супер удобен. Но това е системата. Значи, никой не ги е събирал. Системата кой я прави? Значи не може тези, които правят, Брюксел правят. Тези, които такива от България правят. Не може да кажеш... Брюксел ни виновен. Не може да кажеш, разпоредих на Народното събрание. Как така ще разпоредиш? Не, системата. Система, значи в Белгия, помните колко време нямаше правителство, да не би да пропадна държавата.
В България, ако не е Бойко и 5-6 човека отгоре, които включително и Корнелия Нинова, включително и други... Е, това е култа. Не е култ. Не е Бойко, да. Държавата под тези, които са на върха, няма никой. Ама вие снощи гледахте ли панорама тримата представи? Ама само от това мога да ми настръхнат косите. Не искам да и тримата говореха глупости. А най-интересно се станах. Въртяха в омагиосен кръг и се караха за заплати. А много лесно могат да го решат това, който не ходи на това, да няма пари. И тримата да се съберат, ще го решат за 5 секунди. Ама как ще го реши това ДПС, като дава заплата вече 2 години на Делян Пеевски, защото одобрява шефа на групата, одобрява. И другарката Нинова видяла, че това е ход, тя сега се прави на ударен, ама след това ще го подскаже. Тъй като ДПС е удобно на нея сега. Ти си работата, да. Целувата са там така. Значи ти хемо да не ходиш на работа, ако взимаш заплата. Господин Солаков, системата е това. Тази система беше наложена след 9 септември. Каква система, бе? Кой наложи тази система? Знаете, сама го казахте, така е. Каскетите и некадърници дойдоха, фабриките посаха на фалира, тези каха обратно собственица като директори. Но тази система се развихи до погром след 89-та година. И погрома е на лице. А вие помните ли депутатите как се събираха при 9 септември? Един път в месеца я се събираха, преди 10 ноември, да. И на сесии беше. Взимаха по 120 лева. И царския парламент. 120 лева им даваха върху заплатите. Като народени артисти. Обаче беше обмислено всичко, защото беше минало през комисия. Ами да, работниха други хора. Работни комисии, юристи го гледаха и така нататък. А сега в момента никой нищо не гледа. От днеска за утре. Само секунда. Мръдне нещо в обществото и Йордан Цонев вика, да, сменяме закона утре. Сменяме това правиме, онова правиме. Абе, успокойте се малко. Закон не се сменя. Успокойте се малко с това законодателство глупашко, което го правите. И този шеф на правната комисия, ако продължи в този стил, значи ние ще провалиме държавата. Ще обяснявам аз приет закон, че не може да се изпълнява. Ми ти какъв си бил, бе? Нали си бил там? Ми си го предложил. Да, Бойко не може да огрее на всеки. Оставите сега Бойко. Това искате. Да, Бойко... Не може да огрее. Един човек Бойко ще огрее. Бойко, ако беше... Бойко, ако е умен, няма да ги слага тези некадърници горе. Чули ли сте Цвета Караянчева какви глупости говори? Чули се какво да каже. Той си избира, който му харесва. Аз съм поставил тук въпроса не веднъж. Защо външната министърка не пое политическа отговорност за тия три гафа и три тежки провокации срещу правителство, които предизвика с Истанбулската конвенция, с бежанците и с прослутата там за емисиите? Това, значи Валери Симеонов му за да фърли оставка за две непремерени приказки, на Борисов с извинение му е пламнала главата да се оправи с външни врагове, а неговият собствен външен министър, той е пенсионен народ гата в Москва. Това е абсурдно. Три пъти подлага тежки провокации. И тя няма... Как си представите? Той не знае за какво става въпрос. Ми не му дават. Това е кадър на соросовите. Ясно ли е това нещо? Добре. Добър ден. Ало, спокойно, Богдан. Спокойно. Здравейте, господа. Да. Иван Ценов ви... Кажете, Ценов, слушам ви, да. Ами първо на госпожата, понеже е юристка, искам да ви кажа нещо. Отдавна си търся човек, който е качествен. Да. Госпожо, вие знаете ли член 69 от българската конституция какво означава? Народните представители не носят наказателна отговорност за изказаните мнения и гласувания. С други думи, те са приравнени на невменяеми, тъй като съгласно наказателния кодекс, малолетни невменяеми не носят наказателна отговорност. Член 132, знаете ли го кой е? Магистратите не носят наказателна и гражданска отговорност. Член 7, знаете ли кой е? Ами че държавата отговаря за щетите нанесени от нейните служители и институции върху трети лица. Ето така се конструира една неоколониална система, където се слага един идиот, който е най-отгоре. Медиите му правят, нали, фелацио или там, как се казваше това, и брикчийството. И искате от тук нататък да имаме държава. Няма да имаме държава, след като тези, които управляват, не носят никаква наказателна отговорност. Много интересно, защо магистратите да не носят отговорност? Аз за първ път. Той ти повдига обвинение фалшиво, като на Софиянски, прави си цирка там, изпират го Софиянски. Защо? Защото той изпълнил решение на колективен орган на управление. Еми, той е организирана престъпна група, колективния орган на управление. И не носи наказателна отговорност. Ал Капоне ще си умре от кеф, ако живее в нашата страна. Господин, само да ви допълна нещо. Да. Те имат много добър спомен от така наречения Народен съд.
И сега, нали, там заедно целите парламенти на България са разстреляни. Това, те си ги помнят тия работи. И поне знаят, че ние ще дойде време да им търсим отговорност. България няма да може да бъде разумена. Не може да ги съдиш. Трябва пак да ги разстрелват. За това се сигурни ми си и това нещо. Благодаря ви много. Защото помните какво е ставало. Добре, господин Ценов, господин Богдан, спокойно ме. Какво ви става? Кого ще разстрелвате вие? Страх е. Никога не ме разстрелваме. Вие, как беше вашия клуб? Как се нарича? Боянски клуб за подкрепа на Българска армия. Вие в Бояна там само разстрелвате. Никога не разстрелва. Знаете ли китайските концлагери, какви са хубави за мюсюлмани? Не, не знам. Карат да ядат пазоли и да пият червено вино. Това ще... Да, това е китайски кол... И те са страшно пътете. Добре, ето аз... Направи, моля ви се, тук вече започвам да слушам се... Солаков. Добър ден! Така, сега, това, което се случва с адвокатурата, то не е само срещу адвокатите. Да. Тук се отнема правото на българския гражданин на защита от съдебна репресия, което е абсолютен ужас от гледна точка на диктатура. Това е, с две думи, ти как да отидеш при адвокат, ако имаш нужда от него, след като знаеш, че и адвоката работи на страната на прокуратурата и ти ще му довериш неговата своята болка и проблеми. Просто това е някакво безумие, което се прави от едни пълни галфони, които трябва да отидат заедно с всички подкрепящи на бунистите историята по най-бърз начин. Добре, господин Урумов, и вие така изокахте, както казват героите на Елин Пелин, но много интересно, господин Богданов, тъй като вие сте много такъв яростен защитник на управляващите, да ви питам как ще оцените това, че вече се готви нещо като закон или не знам, като правило ли на военния министър да вади танкове в случай на протести? Правилно. Какво? Ние имаме три танка, на всичкото отгоре ще ги извадим да гонат и адвокатите, ако стъчкуват. Така ли? Гумени вериги. Чакай, говорете сериозно сега. Съвсем сериозно. Какво означава това? Българина трябва да... Това винаги съм го застъпвал. Еми, нали Мадуро е извадил войската и ние ли сега ще вадим войската? Не знам коя войска е извадил, войската го подкрепя. Оле, там си самозванеца си развява байрака, никога не ме питава. Каква войска? Първо, ние нямаме войска. На всичкото отгоре ще вземе да я похарчиме в улични събития. Първото, което се унищожи, беше между другото учителството. Професоре, кажете на този млад сравнително човек, какво означава това да извадите войската да гони протести? Войската е въоръжение на народ. Абе, нали полиция има за тази цел? Защо трябва да водим войската? Българската войска е въоръжение на народ. Тя така е създадена, така е била. Да чуеме професора. Професоре, пациенти тук мога да си подбирате, винаги има, но винаги мога да излежете с пациенти. Кажете как разбирате вие това нещо, че ще вадим войска? Не, войската е за защита на страната, не е за... Ето вижте какво пише. Войници с оръжие и танкове по улиците при безредици тероризъм. Сега за тероризъм иди дойди. И във Франция това е екстремни състояния, да. Има си жандармерия, тя е полувоенно, така бих казал. Нещо средно между полиция и войска. Вижте вътрешни войски, това е жандармерия. Ма 1600 човека. Ама това, дали ще правим такива войски? Дали ще те първа ще ставаме полицейска държава? Трябва да се стегне. Те първо ще арестуват адвокат Волева, защото тя най-много говори. Първо ще я превърнат. Нищо подобно. Такива хора трябва. Никак. Абе, вижте какво. Вижте, вие защитавате една налудничева класа тук, в дадения случай. И как това е управляващата класа? Това е хубави и лоши. Това е нашата власт. По-хубаво да си изберем, като има избори. Първо не си избираме. Затова циганите са на това ниво. Не си избираме. Не се заблуждавайте. Значи колко е процента, който ги е избрал? Колко е процента, където са манипулирани? Колко е процента, де са платени на цигани? Чуйте ме малко. Чуйте малко и някой друг. Аз съм участвала в избори. И знам как идваха циганските барони с писъците. Добре. И ги предлагаха на едните, предлагаха на другите. За това колко циганите... Са? Чакайте като малко не сега. Говорете въпроси, как ще ви отговоря, като не ви отговарям те сега? Те са отговаряха няколко процента. Значи в момента аз застъпвам това, че тези хора не са избрани. Те не в момента... Е добре, хубаво, чуйте ме да... Те в момента използват... Чуйте ме. Използват ресурса, който са натрупали от така доста дългата власт. Този ресурс се хвърля там,
Както виждате, започнаха на вечерието на изборите да правят промени в избирателния закон. Обвиниха Русия, преди да са станали изборите, че ще ги манипулира. И така нататък. Това значи, е такава слушаме, гавра и глупост. Значи ние слушаме какво ама вие говори. С такива хора може ли да сте съгласни да ви управляват? Ще изберем други ме. Абе как ще изберете как други? Може ли да кажат, че е Путин, е Путин седи по цял ден в Кремъл и се чуди как да провали нашите избори. Да. Това е номер едно. Той стана, той това. Ма не, вижте, ние това на времето дори за Рейган не се говореше. Дето беше враг товер на Тутмакан. Нали помните? Е как да не помна? Те са същите партийни секретари, аз се опитам да обясня. Откъде извират да, госпожа Волева е там права? Там извират, от посткомунизма извират. Тя е права за това нещо. Еме от посткомунизма. Нищо хубаво. Старото не забравиха. Нищо лошо не забравиха. Това е, както казах в началото, това е в резултат на лошо образование. Лошо образование и високо самомнение. Такива хора, които имат много нищожно, така бих казал, образование, те имат високо самомнение. Дай му малко пари, някаква суджука афера и, той става те политик. Те са блудолиси. Който няма образование, достоинство и чест, той става блудолиза. Това не може да е. Добре, добре. А системата точно ти е бута напред. Ма тя е предишна система. Това беше. Добре, система. Професоре, не трябва ли задължително, като влиза някой в политика, да наминава през някакви тестове за психологически такива, бих казал, не знам какви данни или нещо такова, за стабилност на психиката и така нататък. Не, това го няма никъде. Никъде го няма, ама при нас може би да се въведе, ето виждаме, не, че... Ще станем за смях. Защо? Ние имаме вече... Ще излезе, че нацията е психически нестабилна. Ами вижте преференциалното гласуване. Вижте, тя па сме... Това, което казаха, те обикновено... Фатката е много елементарна. Нали? Ако ние отидеме сега да агитираме за някаква партия, в село, което си избереш, нали? Ние трябва да събереме пък да им го убеждаваме, пък да им даваме обещания, пък ето от едно време ще ви направим мост, река нямаме и река ще ви направим и деца ще ви направим и така нататък. Докато при циганите е много елементарно. Фащаш барона и всички са твои. Нали? Няма нужда от никакви събрания, от никакви агитации, от никакви такива. Но аз искам само за секунда, ако ми разрешиш за минутка, да се върна към предишния въпрос, защото се сетих с участието на войската във вътрешни размирици. Да. Това е много важен въпрос. В нашата история това винаги е завършвало печално. Първото участие на войската във вътрешни размерици, ако се не лъжа, 1900-та година. Тогава, не, руските бунтове са... Да, те са си опит за преврат. Но първото участие срещу народа, имам предвид, са бунтовете в Дуран, Кулак и Тръстеник. Клане от кавалерията. Голяма излагация за българската армия. Второто е септемврийското въстание. Избиване от войската на невинни селяни и така. Така да говорите, професоре, това са антидържавни бунтове. Какво да прави войската? Момент. Да седи да гледа как ще се борят държавата? Момент, бе, чакай, бе. Чакай малко, бе. Това са преврати, бе. Принципна позиция. Чакай, който чакай. Дигне оръжие срещу властта, получава оръжие. Чакай, момент. Но кой казва спасителя? Който не вади нозе, защото който вади нос, от нос умира. Момент. Но не и от войската. А от кого? Момент. Има си, има си органи за тази органи, работа. Има така. Си жандармерия, полиция. Той не ме чака, колко пъти ти го разправяме? Той не ме това. Чака да му дам най-важния пример. Да. 70-та година, при прекръстването на помаците, 1970-та година, това ми го е разказвал покойният генерал Събев. Той е командир на една дивизия в Благоевград. Така, получава лично нареждане от член на политбюро, покойник вече, айде да не го съобщаваме кой, да дигне един от полковете и да отиде в Якоруда. Така. Момент. Както така се действа, той дига по телефона и се обажда в 1 часа през нощта на Добри Джуров, тъй като е военен. Не е към това. Джуров, знаеш кому отговаря? Съпчо, отива и лягай да спиш. Това не е наша работа. Дори Джуров, член на политбюро и войската не участва в тая работа. Това е. Няма сега какво да е такова. Войската добре. Абе, ето, да станеш военен, да станеш полицай, минаваш през задължителен психически тест и медицински преглед. А да станеш законотворец, където с един подпис мога да съдереш една държава, няма такъв тест. Аз искам да кажа за преференциалното гласуване. Значи, дето скачат партиите, защото... Може ли да кажа нещо?
Значи, скачат партиите, защото хора, които нямат капацитет, които не са се изказвали и така нататък, и те нали са в техните списъци, нали са в техните листи, нали те са ги подредили. И сега, оня ден стана там, някой се изкаже, вика, бе, чули ли сте го да говори? Ми, нали е там, нали е ваш човек? Нали вие по някакъв начин ви е въздействано да го вкарате в тия списъци? Значи, пак виновни хората, пак виновен закона, пак ще променяме всичко, за да ни е угодно и да ни е... Да, имаме зрителя, моля ви се, по-тихо да чуеме зрителите. Богданов, спри малко. Ало! Добър ден! Да, докторе, слушам ви, кажете. Първо да кажа, че искрено ми е жал за професор Григоров, дето попадна на кръстосания огън на тия двама устати хора. Маломерли, как се казваше това с голямата уста, и по професия голямата уста на адвокатката Волева. Сега, понеже тя започна с така наречената тайна, кой знае защо, мен ми се струва, че тая тайна е в, така да се каже, координацията на адвокат доктор Поп. Явно маломер играе ролята на попа. Но да го остава маломер, да започвам с госпожа Волева. Вие започнахте вашето изявление с протеста на адвокатите. Ама тия адвокати, малко като им се настъпат правата и почнат да протестират. Като, например, битката, титаническата битка, която вие водехте с нотариусите. Нали, обществото знае за тая битка, че беха битки за права. Така, след това, нещо споменахте за член 417, ама нищо не щехте да кажете за оня царският член, според който банкери бяха освободени от наказателна отговорност, ако дават необезпечени кредити. Тогава не се преборихте, нали? Много лесно е да сипете, да кажем, на тоя, на оня, който е по парламента, там законотворец, укорите. Не виждате гредата в собственото си очи. Докторе, докторе, в подкрепа на вашето изказване ще кажа, че във връзка с това дето нареждане да се отчитат през ДАНС, професиите бяха споменати на цял лист и само адвокатите протестираха. Никой друг. Но понеже вие ме подсещате, да, на сега, аз съм все пак някакъв човек с елементарна правна култура и ми е известно, че недонесителството за престъпление също е престъпление. Защо недонесителството да бъде извън на обсега на адвокатите? Мен това не ми е ясно. Нали, също както да кажем, поповете е при изповед и докторите там, когато му се доверява. Има ли престъпление? Има ли знание за извършено престъпление? Всеки един от тия тримата, адвокат, поп и доктор, да, ясно, разбрах, поп е млъкнете, кажете. Престъпление има, когато има присъда. Така, не искате да кажете, обаче ако се задава престъпление, вие не сте ли длъжни да реагирате? Не сме длъжни. Айде, представете си, ето вие сте тези. Знаете, че има и съдебни грешки. Знаете, че има и драми по отношение на, на различните инстанции. Кво? Адвоката ще ти... А ако има подготовка за тероризъм, защото напоследък и това е модно, как няма ли да реагирате? Ако случайно научите по време на изповед на вашия клиент, че клиента готви терористични актове, как ще реагирате? Значи аз... А някои казаха, че според наказателния закон даже сте били длъжни да реагират. Днеска го казаха вашите колеги там, адвокати, че нямало нужда от това, защото вие сте били длъжни да реагирате. Според еди какви... Значи по отношение, да, не, по отношение на терористични актове аз съм съгласна, защото може би... Еми ето, значи всичко е много относително. Не, всичко да. Е относително, да, всичко е относително. Обаче когато нещата не са ясни и когато... Пак давам примера, пак давам, да, примера с убийца. Не може човек да бъде оставен без защита. Ама няма нужда да гледате България, вие ще гледате света. Най-големите престъпници имат адвокати, които ги защитават и които намират за тях някаква защитна теза. Госпожо Волева, вие сте длъжни да го защитавате, не да го укривате. Тук има нюанси и разлики, разбирате ли? Няма такова нещо. А, няма такова нещо. Няма вие ще го защитавате, значи, никой не ви лишава от това право. Няма такова нещо. Първо, двата закона ние имаме специ
специален закон за адвокатурата, който казва, разговорите, документацията и всичко между адвоката и клиента са поверителни. Значи не можеш ти, когато има специален закон, след това да издаваш друг, който противоречи на първия. Или ще вземеш мерки, какво трябва да направиш закона за адвокатурата. Няма как другояче да стане. Ето, тук сега се оказа, че много от прокурорите, ето, наказват ги алкохол, магистрати, хванали ги да пият прокурорки, изобщо някакви много странни хора пиели, а пък аз не мога да разбера какво означава прокурор да употребява алкохол по време на обяд. Има ли право или няма право? И защо да не изпие една бира? Ами аз това казвам. Защо какви да не изпие една бира? Па и даже една ракия. Защо? Не знам аз. Ние само с една. Защо да не изпие? Ами ето, много от прокурорки ги съдат даже. Висшия съдебен съвет нещо ги наказва. Тук аз чета... Зависи за какво конкретно става. Другите прокурори, защото това, нали, гилдията ви е широка, прокурори пък се жалват, че като се кандидатирали за европейски прокурори, ги карали да изпит да дадат по чуж език, те па не знаели. Тук вече се сблъскаме с такива куриози. Как може да искаш да станете европейски съдия и да протестирате, че ви изпитват по език? Нормално е според мене. Ами аз пък искам да ви кажа, че след като сме в Европейския съюз, българския език... Момент, чакайте малко и аз нещо кажа. Значи българския език е официален европейски език. Ама чакайте сега. И между другото и кореспонденцията се води на български език. Ама как ще контактуваш с колегите си там на български език? Сега малко говориме така. Нали ставаме все по-голяма образователност, имаме все повече от деца учили езици, все се радваме, че на младото поколение било... Да, по-лесно общуването, действително. Еми, тие са млади прокурори. Аз като ги видях, те са млади хора. Официален европейски език. Кой, български? Да. Е, хубаво. В Испания ходете да видите колко хора говорят. Ама чакайте, вие поощрявате... А мен ми е правило впечатление, че от нас се изисква, обаче в чужбина никой не говори. Защо? Ние говорим много повече. Ало! Защо, Варен? Кажете! Искам да кажа на адвоката там, че Бойко е толкова заед с международните проблеми, че е объркан. Той като е толкова добър в международните проблеми, защо не е реши, като беше в Сърбия и герой да направя... Въпросът с Цветан Василев. Защо не реши въпроса, като бехме тук председатели на Европейския съюз? Така е, ма. Сега нямаме международна тематика. Дайте утре, защото утре ще говорим по международните въпроси. Разбирам ви, прав сте, международните въпроси не са за всяка остала жица, но Бойко се е натоварил с няколко неща. Ще кажа само това, че всяка мара е всичка тазала, че... Ало? Да! Искам да ви кажа и друго. Бойко да не се бои от Нино и другите, а да се бои от своя помощник Цветанов, който се е превърнал в Милко Балев. А, тук сте прав. Да, е, само, че Милко Балев... искам да ви кажа, че Милко Балев беше много по-интелигентен в някои отношения. Хората, които не го познават, така имат превратно отношение за него. Там имаше двама такива зли образа. По-злия беше Мирчо Спасов. Не Милко Балев. Милко Балев все пак беше по-интелигентен човек. Беше редактор на трудовете там. Бе. Добър ден, ало! Ти познаваш ли Милко Балев? Добър ден, ало! Не си го познаваш. Добър ден, ало! Знаеш ли Милко Балев? Ало! Така, да минеме на... Хунта, както казват някои. Имаме ли опасност, господин Богданов, от хунта? Казах преди малко. За мен ние имаме не опасност, необходимост от хунта. А, вие сте... Необходимост е. Вие сте, значи... Защо? Вие сте жесток. Хунта по принцип няма нищо лошо. Това е група хора на испански. Така. Ние сме свикнали да разсъждаваме с тези комунистически категории. Фашизъм. Да, не е национал-социализъм в Германия. Фашизъм било. Няма такова нещо. Хунта не предал, ще стане пилочет. Ама вие ходили сте в Чили, защото аз съм ходил. Чили е една прекрасна страна, управлявана от социал-демократи от дълго време. С кога стана такава? Ами след като Пиночет излезе тая проказа. Това е истината. С цената на 3000 човека убити на стадионите и тежки репресии. Само че, аз за това искам да ставам държавник. На държавника не му е лесно. От една страна са и народ. Колко милиона са. И от друга страна сред 2-3 хиляди явно антидържавни елементи, които закопават държавата.
Е, аз той избор не мога да го направя. Но държавника той затова много често си слага и душата, и главата за народа. Той трябва да го направи. Не е ли по-добре преди да правим хунта, да се затовариме, да изчистим красотиите, природата, виждате какво става с природата, виждате, че докато министърката на туризма ни тук баламосва, че не можело върху дюните да хвърлим една хавлия, през същото време хвърляме с бетон. Не, да. Некадърниците в правителството, като министърката на туризма, като министъра на околната среда, който вчера научил, че някъде из рилските езера се подвизавали, той министър, се подвизавали някакви пловци, екстремни спортове, мърсели природата. Това ли е работа на министъра да следи? А за какво му е работата? Пловците и жабите. Ама какво той му министър, е работа? Той управлява, той провежда политика. И няма ли човек, който и да му донася? Той е цял парк там. В рамките на възможност най-добрата политика до момента. Коя? По отношение на екологията. Че приятелката, приятелката на... Трябва да е баланс между човека и природата. Какво ми обясняват тия зрения скачат на Росмос? За тях жабата е по-важна от човека. Приятелката, приятелката на този... Как му беше името Роки, където играеше актьора? Силвестър Сталон. Да, да. Вие помните ли Силвестър Сталон, къде го бяха пуснали? В една пещера и той беше унищожил Прилипите. Не направиха злом там. Това е горе. Така ли ще караме? Силвестър Сталон е виновен ли да поставят за думата нашите допедавци? Защо допедавци? Ами, защото те знаят какво се случи. И му дават разрешение. Знаят се, нали от тогава ето и всеки ден. Аз мога ли да кажа, така да тръгна по улица на София и никой да не ме спре. Горе, добре, това става добре. Професоре, тъй като тук защитника на правителството иска на властта, да скоро време да ще ни приберат, може би няма до края на предаването да устискаме. Ето, 200 коли на ден броят в Пирин. Пирин е нахъчкан с едва ли не всеки ден на нали от какви не хора. Парка Ила установи нарушение от 5 години, никой нищо не е почиствал. Къпят се разни хора. Откъде, откъде тази страст, бе, да отидеш да се качиш на рилските езера, за да се, да се казва, да влезеш колата в езеро? Каква е тази психика според вас? Е, не, те са любители на така... Не, тие ги оставете, то там играете ни дановисти, играете ни... Не, за дановистите не си прав. След дановистите, на огромната поляна на Петото езеро Бъбрека не остава една картина. Смятате ли, че е така? Абсолютно. Добре, поне те са нещо. Абсолютно. Да. Лицемерието голямото е в зелените. А кажете. Така, кажете за това тях това е сега, мафията. Да. Тя е тежка мафия, милион която е вързана. Да, милион, тя е вързана милион, с чужди интереси и така нататък. И аз ще дам един пример. Да си ги видял някъде да се занимават с нещо извън Пирин. Примерно. Аз минавам два пъти в седмицата през Петрохан. Реже се гората, ама жестоко се реже. И това е Букова гора. Най-българската гора. Нали знаеш, че водата е там, където има бук. Да. Където има бор, няма вода. Нали? Това му викат Буково изворче. Нали, така. Същата история е в Странджа. Същата история е в почти всички. Некъде тие да са се явили, нали, и да поискат сметка на съответните органи, защо безконтролно се сече гората. Нали. Освен това, аз съм ги питал, сечащите, дали поне след това засаждат. Защото едно време, то винаги трябва да се сече, нали, да се оздравява, но и да се засажда. Няма такива работи. Най-добре е било, когато сама се възстановява. Така. И от ние в момента сме все още една от държавите с от Бога надарени, дете има една приказка от населението с 40% зелена площ, ама тя ако така върви, ще замине. Тоест, зелените са големия проблем. Един лиф на Пирин, голямата история. Нали? А същевременно искали да правят паркинги за колите. Ами на тия паркинги друго. Колко дървета се защото сичат? Няма лифтове, затова има коли. Да. Това е което да. Всеки седно грамотен човек... Пирин, оставете не Пирин, само за... ами, Витуша... какво да правим с Витуша? Витуша, Витуша, Витуша никой не може да добавя. Няма лифтове, има коли. Имаше лифт до Копитото. Имаше лифт до Копитото. Отдавна го няма. Така? Имаше лифт Дъргалевци Алеко. Отдавна го няма. В смисъл, седи, ама не работи. Нали, един единствен на Симеоновския лифт. Е, ние правим ли си иллюзия, че това не е платено от външни фактори с природа? Да се съсипва българската природа, чрез такива зелени. Добре ли платено от външни фактори? Властта къде е? Ма властта къде е?
Властта къде е? Властта много бавно се връща. Колко на национални бавно позиции. Се връща? 30 години кой е се връща. Ние сме си значи, виновни, драги Витоша, българи. Витоша е съсипана. Аз, защото съм скиор и знам. Да, съсипана. Тя, всичко, което е имало, вече го няма. Но, да кажа две думи за жабата. Значи, фиксирахме си всички там в една жаба. А вчера минавам с колата по магистралата отстрани. Всичко е буклуци. Буклуци. Неприятно да го гледаш. Нещо, което е нашето ежедневие. И за което никой нищо не споменава. И ние сега като кравата, не знам коя не, си, чакайте малко нещо и аз една да система, кажа. Ако обичате, вие, може ли някой друг да каже нещо? Вие гледате на слона, ама слона е голем. Значи там е ниската култура. Нали? А ти, чакай да каже нещо жената, бе. Допуска няма смисъл е да говорим. Там са, не, това е инструментариум, разберете, ние говорим за нещо също. Миличък, трябва и другите да кажат нещо. Чакайте е малко. Глобално и чакайте малко. Нека и другите да кажат нещо. Така е. Но ние не се събрали да слушаме адвокатските проблеми. Нали? Гледаме глобално неща, защото този народ, който ни слуша, той иска да чуе от нас някаква разумна. Каква глобална? Атаката какво? Е глобална. Няма такава атака. Завчера ми обясняват, атаката, че ще има трети атаката пол. Е от нашата немокает, както казаше няма баба ми. Ние сме хора, които не си знаем интересите. Стига сме се оправдавали е, отвънка. Но немокает ли отмени във Франция юридически отмени бащата и майката? Във Франция в момента не има бащи. Майки правно погледнат. Той вие сте юристи. И какво ти пречи французите искат това да са държава, джендери? Това е която диктува в европейския закон. Ама за какво ти случва? Пречи на тебе, бе? Ами това ми пречи, че... Еми стани и ти джендер, като искаш. Е, какво, завиждаш ли им на французи? Не остави ги да си права държава. Ние не можем да си оправяме нашите баки и сме тръгнали да оправяме Франция. Кажете, адвокат Волева, кажете. Исках да кажа, че ние елементарните неща, които съсипват нашето ежедневие, не правим. А, така. Елементарните неща. Значи, около пътищата да не са буклуци, да не са найлонови турбички. Нали имаме безработни, на които им се плаща, които получават по 6 месеца пари. Да. Иначе всичките са болни, иначе всичките са ангажирани. Значи, и получават обаче нашите пари. Ами нека да свършат това. Държавата това да направи. Значи, според мен в тази област има страшно недомислени и недосвършени неща и затова много от областите са нерегулирани. Оказва се, че работещия беден работи за по-малко пари, отколкото тези, които получават или помощи за безработни, или допълнителни там въглища, не знам какво, не знам какво. И всъщност интереса на хората е елиминиран. Няма интерес и да това работи. Е случайност. Това не е как да не е случайност. Не е случайност. Например, това е пред болниците, ето и професора ще каже, пред всяка една болница стоят таксита, на които пише, че са 70 стотинки, ако искаш да се каже, той казва лев и 30. И това са пред очите на шефове на болници. Да. Те никой не се оплакват. Значи, експлоатират болните хора с тяхните проблеми и ги карат да плащат на всичкото отгоре, освен лекарства, да плащат и такива излишни разходи. Другото нещо, аз ще ви кажа. Как може такова нещо да нема кат, да не се оплакал никой или поне един шеф на болница да каже, пред моята болница има 10 копърки, които скубят хората. Пред Пирогов на премето си спомням, имаш един тротуар по Лаеш Кошот, непрекъснато от буклуци. И там само се караха за заплати, а никой не си чистеше тротуара от болницата. А, кажете, какво? Деморализацията. Деморализация. Другото нещо. На мене ми работят в апартамента там някакви хора, обаче кажа, утре няма да отидем. Аз им плащам. А утре няма да отидем, защото ще има се подпишеме в бюрото за безработни. Защото оттам получаваме пари. Значи тези хора се водят безработни, те получават от нашите пари един път. След това аз им плащам за работата, защото те си заработват парите. Защо тази система не се помисли как да бъде управена? Ние не сме първите в света, които... Аз като казах хунта, за това го казах. Разберете целият модел, който... Ало! Ало! Да! Никой не мисли сериозно това нещо. Първо един съвет, бачо Стефане, към тебе. Спри да даваш вода на съседника ти отясно, защото непрекъснато е пи, смазва си гърлото и не спира да говори. Моя въпрос към професор Григоров е следния. Те са два въпроса. Първо, професор Григоров, не смятате ли, че рибата не гние от главата, а рибата гние от опашката?
Аз като строителен инженер и в практиката си на строежите непрекъснато слушам работници, как говорят, че на запад ходили с каски, с сигнални облекла, да, ръкавици. И когато ги попитаме, сега тук защо ни носите каска, те дават един сакрален отговор. Ами тук е България. Значи рибата гние от опашката. Това е доказателство. Първо, разсъждавайте на този въпрос. Второ, не смятате ли, че е голяма грешка да издигнем най-великия си българин за национален герой от най-робското време? Без този българин да е направил нещо съществено като историческа победа, икономическа и така нататък. И какво глупо се говори така? Това е голяма грешка. Просто това е пълно безобразие. Трето. Я се отточете се, за кой българи говорите вие такива работи? Отточете се, за кой българи говорите, че се го издигали като национален герой? Кого визирате? Нека да ви задавам въпрос. Не, няма си задавате въпроса. Кой визирате, че са издигнали да достоя за национален герой? Сега... Отточете се ви, чуй цяла България, какъв сте, що сте? Този манибърда и девиз... Името назовете, бе! Спокойно, бе. Чакай, бе, нищо не е казал. Третия въпрос. Не народа заслужава управлението си, а управлението заслужава народа си. Защото не народа е чист и невинен. Народа е такъв, каквито са управляващите. А управляващите нямат нищо общо с народа. И от тук това не е ли отговора за злочестната ни съдба, че ние не случваме на кадърни и нормални управляващи. А не, че ние си ги избираме. Народа никъде в света, никога в човешката история не е избирал своите управници. Те са избрани предварително и са написани в бюлетини. Добре, ясно. Илия Запрянов от Димитровград. Кажете, професоре. Ма какво да кажа? Ми, той ми попита за какво беше за рибата, да се вмирисва от опашка. Те са скачени съдове. Да. На общество, народ, управници. Това са скачени съдове. Това е добре известно. Сега ние имаме една... Имаме много кусури, имаме много положителни страни. Всеки народ го има. Сега, в края на краищата, обаче имаме една черта, която на самоуплюване, която е много неприятна. Нали? Далеч съм от мисълта да се тупаме само като байгани в градите, но пък и обратната страна на самоуплюването е крайно неприятна. Нали? Като пътта предатели сме били, не знам какво сме били, че то предателство започва от Каин и Авел. Който е чел Библията, го знае много добре. Друго, той не искаше да каже, че не заслужаваме национал... А той искаше да каже, че ние не си заслужаваме националния герой. Това искаше да каже така той. Така мисля, че искаше да каже. Така, издигаме човек, който всъщност не е допренесъл нищо да се оправяме като държава. Ето, ние сме същите. Абсурд. Той се е опитал, но не е направил нищо. Той, господин, да вземе едно въжение, да си го метне врата и да се обясне. Не, спокойно. Поначало... Защо? Погледнато реално е така. Кой го отърва Левски? Се дължи на Левски, на неговата организация. Никой не отиде да го изпрати дори на Бесилото. Не е вярно. Как да не е моя вярно? Моя прав дядо. Дядо го е изпратил. Чуйте ме сега, ако искате да чуете. Моя прав дядо Минчо Богданов е бил участник в четата на Узунов. Хасковската чета, които са гласени. Да го освободят. Е, що не са го освободили? Защото е пътувал от София на Цариград. Айде сега. И какво сега? Това са факти? Все не сме фанали влака, да. Дето се казва влака на историята. Не сме го фанали. Това са факти. Абе, господин Богданов, да. Толкова 147 години ние още не мога да кажем къде са му мощните, къде са му това, къде са му това. Ние още не сме се ние дори продължаваме само да го споменаваме на празниците, на такива, на неговите годишнини. Бога също е безсмъртен, той няма гроб. Извинявай, само за секунда. Сега, народът си е народ, и дето вика леко Константинов, трябва, като говориш за народа, стани прав и свали шапка. Значи, България по време на освобождението, знаеш колко са грамотните хора? 3%. Да. Е, ти как искаш от 3% грамотни хора въобще да знаят кой е Левски? И не само това, не е имало тези информационни системи, как които искаш сега... да знаят? Тия хора правят комитети, така, тия хора дигат априлското въстание. Тия точно тия, с 3%. Тия 3%. Великият българския народ. Така. И нали голяма позволя са гаври с нашите национални герои.
А що се отнася до... Той е прав. Очаквали са наистина да го бесат, да го съдят и да го бесат в Цариград. А що се отнася за ломното место, това са чисти спекулации. Ще ми дадеш една минута. Да, да, да. Извинявай, майката на Левски доживява освобождението. Сестрата на Левски Яна доживява освобождението. Брат му Петър. Е, айде, ако народа не се интересува къде са му мощите, те не са ли се интересували? Турците са го просто затрили, защото са знаели много добре. Така. И като друго потвърждение, ние не се подсещаме за една много проста истина. Някъде да знаеш къде е погребан български цар, с изключение на Михаил Шишман, или византийски император да знаеш. Това е хилядогодишна империя. Това случайно ли е? Всичко е изтрито съзнателно и много, много точно. Много прав, професор. Изключително прав. Кажете го да го чуят хора. Е, казвам го. Е, за тия неща искам да бъдам. Айде, така. Точно така. Има, кой така го е направил? Не сме го направили ние. Не, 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 не. Мисълта ми е, че турската държава може да е била прогнила, но управляваща върхушка е била много наясно как трябва да се изтрива памет и систематично векове наред това го е правила много успешно. За съжаление. Как залавят Левски? Дед била разкапана друг път турската държава. Те си имат шпиони. Това е, сега го показаха снимката. От Букурешкото ателие на фотографа шпиони на турския взима снимката. А ние тук ги разправихме какви лият глупости. Той бил подарил портрета някакъв негов съратник, па той го дал. Нищо подобно. Турската агентура от Букурешко взима снимката и след 3 месеца го хващат. Това е сериозна държава. И тия 3% българи, те са съборили империята. Верно. С помощта на цар освободител, на великите сили. Но това е българска работа. И никой няма право да унижава българския народ, да го казва, че бил предателски човек. Това не е верно, това са долни клевети. А тук е, с което да завърша, когато са го бесили, имало няколко шопита. Тие шопи още не са знаели кой е Левски. Това просто... Те шопите и сега не знаят. много е глупаво от днеска гледна точка да съдиш какво е било. Добър ден, ало! Ало? Да, слушам ви, госпожо, слушам ви, кажете. Добър ден, господин Солаков, Янчева съм от вас. Кажете, госпожо Янчева, да. Преди всичко към госпожа Волева. Волева, Волева. Не случайно носите тази фамилия, госпожо Волева. Не случайно и аз, без да ви така прозвучи обидно това, което ще ви кажа, защото аз, напротив, прекланям се пред вашата смелост и упоритост. Ма тя е точно от това провокирана. Воля, воля за всичко. Но, тъй като вие казахте в началото нещо за земеделската реституция и така наречените поземлени комисии, аз от 2002 година се занимавам по силата на свои обществени ангажименти с проблемите на така нареченото възстановяване. Какво? Възстановява се, съществувало нещо. Какво възстановиха те? Украдоха, ограбиха. И конкретно в землище на бившето село Владиславово във Варна, говоря, са възстановени неправомерно над 1500 декара, които са със статут на селищно така наречено образование. Знаете какво значи това и какви цени. А тая административна процедура, вие казвате, че в комисиите е имало обущари. Да. И не специалисти, но е имало и юристи, които са точно в тая посока, делегирани там, с оглед на ето това разграбане. Конкретно за това село, Владиславово, то е бивше село, сега квартал на Варна. Цялото село е населено в началото на 20 век от бежанци, които са дошли голи и боси. Така. Голи и боси. И държавата, оная многострадална България, е положила всички, неимоверни усилия е положила да ги оземлява, преференциални данъци, отворява и така нататък. И те са се изгаврили с нея, като са завладели трикратно повече от тия земи, които са им дадени при определени условия там да плащат известни вноски, известно време и тогава да станат собственици. И когато идва обобществяването след 1944 година, те се възползват и ги заграбват тия земи с тия така наречени опис декларации. Ужас! А тая административна процедура, ако наистина в поземлените комисии са били само обущари, ама тая процедура нали минава през административния съд, трябва да мине, когато има съмнения за нещо. На всичко отгоре, тая процедура поражда съдебни спорове вече в гражданските съдилища между
Ало, чувате ли ме? Да, чувам, да. Да, да, айде по-бързичко. Така, по-кратко, желая да предадете телефона ми на госпожа Волева, аз искам да вземе отношение, защото тук става дума за огромен грабеж. А искам да кажа нещо във връзка с това, защо няма паметник на Аспарух. Няма да има, защото във властта са всички онези и техните кръвни идейни наследници, които там бяха направили така наречения мавзолей на националния предател. А сега техните деца вместо да направят другото, какво правят? Казахте го, стъклена къща, не знам ти какво идиотизми. Госпожо Волева, и нещо друго да ви кажа. По отношение на поверителната изповед между подзащитните ви. Ама има и член 3 на ГПК. Какво казва той? Ха, обяснете го на публиката, аз го знам. И още нещо. Във връзка с нощната дискусия по Панорама, казахте, че глупави приказки били. Ами от глупаци, глупави приказки. Понеже вие казахте, че са глупави приказките им били и бяха такива, та аз, водена от това, казвам, че са глупаци, за да не... вината да отиде към вас, ако... Добре, добре, госпожо Янчева. Кажете, госпожо Волева, ако за там нещо знаете за тези поземлени комисии, може би... Не, аз се споря, че поземлените комисии е имало юристи. Принципно, комисиите не са съд. Ето сега и тези комисии, които се наруиха тук, това са някакви особени юрисдикции, а по някакви особени правила действат, хората са назначени, не винаги са юристи и така нататък. Изчакайте малко. Няма. Изчакайте да се изкажа, ако обичате. Абе, Богданов, вие що толкова напирате? Няма, чакай, има професионален въпрос. Вас какво ви засяга в момента това? Нека да обясним за комисията. Аз искам да кажа. Аз за това искам да разбера. Значи, аз в моята практика, първо това е част от цялото начин на създаване на законодателство в България. На парче в интерес на някого, който е надделял на другите, който пръв е казал, че демократ, защото говорим за тие първите от втори адвокатски колектив, велики, които сигурно ще станат след 50 години, станат с силата на национални герои като Левски, нали? Аз съм била свидетел, когато се унищожават в архива неща за хора, които са им е конфискувано, защото не са плащали данъци, защото са били с присъди, защото изобщо не са имали там земи. И започва едно безумно разграбване за сметка на всички останали хора. Това е както сега едни са богати, ама не са богати, защото са предприемчиви, защото са умни, защото са работили. А защото са добрали до активите. По същия начин беше и това. И от тук нататък се създаде това недоверие, абсолютно недоверие между хората и между властта. И това сега тие, дето изпълзяват от всякъде министри. Вие говорите министърката на туризма. Откъде идва тажа? Каква е тажена? Кой стои зад нея? Защо тя винаги трябва да е министър? Кажете ми, какви са и качествата? На кого тя е показала някакви качества? Имаше един министър на външните работи. Значи той не можеше две думи да каже. От кое кутило го изпратиха? Външната министърка къде беше? В някакъв кабинет е работила. Така ли ние избираме водачите си в нашата държава? В резултат на това никъде в държавата няма ясен, точен и професионален дебат. Никой няма, те нямат и качествата да направят този дебат. Те стоят там назначени, изпълняват нечия воля. Като започнем от председател на правната комисия и всички останали по трасе. Добре, сега, тъй като се поставя все по-често въпроса за така нареченият, бих казал, вече непропорционален, а какъв беше вот другия? Преференциал. Не. За преференциите? Не бе, другия е. Мажоритарен. Смятате ли, че това е изхода? Две партии да се сменят непрекъснато, като в Англия и други страни. Слаков, аз добърх на Англия. Айде, защото вие сте... Много правилно. Затекте някои много важни въпроси. Да. Изключително важен въпрос е за несуверенните юрисдикции. Комисия, моля ви, са по дискриминация. Тя съд, бе. Тя трибунал. Ние ги знаем как ги избират. Никакво, нищо. Аз тук в скоро предава да кажа, че ние от комисиите и от комисариатите българстрати има много тежки спомени, като си спомням, примерно, комисарията по еврейските въпроси. Като си спомни окупационната комисия след Първата световна война, като си спомни контролната съюзна комисия след Втората световна война, която утвърди съветското господство тук, ама там имаше и британци и американци. И сега, като гледа, какви ги върши Европейската комисия, дето ни праща такива анкети с трети пол.
Защото в Франция вече е отменено, няма да има майка, няма да има баща, ще има родител едно и две, те па се скарат кой да е едно, кой да е две, техен си проблем. Но това е политика на Европейския съюз, на тия комисии. Как може да съществува въобще такова несуверенна юрисдикция? Те са си съд, комисията за защита от декларация е съд. Това е истината. Двупартийно ръководство на страната, изход ли е това? Казахте вие. Да. Демокрацията знаем, че се лекува само с повече демокрация. Когато споменахме царството, царя българския, княза, е княз и суверен по народната воля, не по Божията, и с Божията милост. Той изразява волята на народа. Тоест, колкото повече демокрация има, толкова по-хубаво. Само така държавата се върви напред, тя ще има национален характер. Но технологията, която казахте вие, е много опасна. Аз лично бих предпочел нещо друго. Да има повече референдуми, както и на Швейцария, да се помисли това да се запазят тези преференции, защото това, което казахте вие, също е много верно. Откъде идват кадрите в нашия политически живот? Божидар Димитров ми разправя, като е бил във Франция, там каза има едно училище, колко нормал, гимназия. На по-високо ниво от университет, което учат всички политици, знаят се, ние ги знаеме. Нали, той за стане министър, той е извървял, бил е кмет, бил е... Нали, толкова го увикахте господин Борисов, ама господин Борисов е кандидат на психологически друг и кмет беше на София. Къв е? Знае го, хубав, но знае го. Народа го избра, припозна го, избра го. А тия не ги знае въобще. Те го дърпат от косата, от улица, да се казва, и министър. Откъде къде? Имаше референдум. Завършили българи в Екол Нормал, не станаха за нищо. Дойдоха тук, не можаха кой да... Кой ги пращаше там и... сега, кой ги пращаше? Като Евгений Дайнов. Те си пращаха и си идваха. Най-големият борец за демокрация Евгений Дайнов, номенклатурното синче. Дед ходи при Лория Строй, той учи в Британия. Ти що някой друг не пратиха в Британия? Точно. И той сега водат байрак на... и ни нарече битови фашисти, аз това няма го проста никога. Ма, знаете ли, то вече фашист не е обидно. Понеже съда, българският съд, излезе с официално решение, че понеже Дяко Марков, той човек е много се засегнал. Той е воювал срещу Хитлер и има орден за храброст. Нареха го фашист, заведе дело, но бързо се казва, не, това не е убито. Професоре, тук ставаше спор, като имаше тук един Луков маршал, той като засегна въпроса за фашизма, факулено шествие и така излязоха едни хора и казаха, това е недопустимо, това е. Хората, тия, дето излязоха на факулено шествие, нищо не казваха, нямаше антисемитски лозунги, нямаше нищо. Никога не има. Защо? Наследниците, примерно на генерал Заимов, не излязоха на факелно шествие да го почетат. Защото ето, от една Заимов страна е генерал Заимов, от другата страна е генерал Луков. Заимов, не ми питам вас, Богданов. Защо ето един разузнавач, български, т.е. съветски разузнавач, и ако се гордеят неговите там наследници, а те като ги гледам са и водещи по телевизии, по това нагоре-надолу ги гледаме, защо и леви такива дружества и леви партии не се гордеят със своите жертви, да излизат на шествия и те, да ги честват? Тоест, да имат самочувствие, каквито имат тези, които са, тоест, наследниците на разни политически, бих казал, минали дейци, да излезат и по-братски да си поделят това честване. Това е много точен въпрос, да. Да. Сега, първо, вместо да се карат като цигани, да се честват. Първо за двете личности. По време на войните за обединение на България, двамата са абсолютно равностойни. Единият е герой от войните и другият герой от войните. Да не влизаме в подробност. Да, ето интересно, когато общата цел е била една... След това типичното това, което казах. В непрекъсната гражданска война след войните за национално обединение, която почва и падението на нашия дух надолу. Разделението, което продължава до ден днешен, те са типични примери. Единият става съветски разузнавач, дълбоко убеден, че е прав, защото е на страната на антихитлеристката коалиция, нали, Съветския съюз, така. А другия споделя нацистските идеи. А другия споделя и става шеф на легионерите. Да. Така, по време на соца, нали, аз съм го изживявал това, можеше да станеш член на партията, ако си бил бранник,
Но никога, ако си бил легионер. И кое е странно? Обикновено богаташките синове са ставали членове на Брадник. А бедните момчета са ставали легионери. Но ето, нали, така. Но легионерите са били крайната такава. Крайната, да. И затова, както ги наричат екстремисти. Не са били крайната. И затова го убиват Луков. Но иначе втората част на твоя въпрос е по-интересната. Втората част, твой въпрос е това, че наистина Българската социалистическа партия, по незнайни за мен няма причини, самочувствие. Няма никакво самочувствие за антифашистското си минало да заеме. Ма няма фашизма между... в България, не, за не, момент, минало. Момент. Е условно казано. Момент. Между партизаните има изключително светли личности. Разбираш, искрено са загинали за някаква кауза. Има и такива, да, които са се ходили да убират мандрите. Но имало и изключително светли личности. Тя допусна гаврата с Вапцаров. Сега, да убеждавам, що за лично с Вапцаров. Човек на издръжка на руското разузнаване в продължение на години. Бомбаджия. Какво да получи? Вапцаров, какво? И когато е бомбен? Не само... Предател от всякъв. Вие знаете ли на издръжка на руското разузнаване? Вие знаете ли вица за Чайковски, дето питат, верно ли е, че Чайковски е бил хомосексуалист и отговаря Радио Ереван? Да, но не заради това го уважаваме. Мога да го така че Вапцаров, Вапцаров не е заради това го уважаваме. Както и да е. Кажете, доктор. Един велик поет. Да. Нали, един от най-великите български поети. Да го питам него, не като толкова се пали. Да. Знае ли Гьоте какъв е бил? Извън поет. А? Знаеш ли какъв е бил? Осветете му. Най-обикновен слуга на местния херцог. Долен слуга. Е, даде, ама е Гьоте. Не дей така. Той. Момент. Няма чисто... с изключение на измислените светци, няма чисти хора. Националният предател. Така. Генерал Владимир Заимов, осъден за шпионаж. Националният предател Геме Димитров, ако погледнеш, осъден за шпионаж. Ако го погледнеш от друг... ъгъл, те са били част от антинацистската коалиция. Те са предали държавата. Ама чакай, не може бе, от тяхто има да има булевард и София. Тогава, държавата се е смятали, че е окупирана. От кого? Ами от германците. Ти не знаеш ли, че имало германски войски тук? От законното правителство на България окупирана държавата. А те не са съборени с германците. Всичката е германска работа. Да се, молите се, същата работа, както сега усещаш ли, как отиваме към Америка. По-рано бяхме към Русия, Германия. Работа. Ние сме ни да не влизаме в тия слова. Нека да довършим. Ти сега, ти си стой с предателство. Кажи ли? Да. И допуснаха БСП-то абсолютното поругаване на хора, които са загинали за някаква идея. Айде да допуснем, че са били не знам какви. Така и те са загинали за една идея. Нали? Да, имат братска могила. Да, ходят там, да ходят с факли, бе. Не ходят, да. Не ходят, да, и един елементарен пример, с който завършвам. В Литаково са разстреляни 32 души партизани от жандармерията, включително майор Томсън, който е изпратен разузнавач от Детанското. Чуш, подривен елемент, разстрелян. Да. Ако е бил с униформата, то... Вижте какво, Богданов, но може да си го разстреля, ама не може да му взимаш за главата 50 000 лева да му отрежеш главата. Тук сте прав. Ай, като не съм прав, тогава ще мълчите. Кажете, докторе, да, професор. И включително въпросната Сашка, за която пише Веселин Андреев, копае Сашка добрезите, копае гроба си сама, и това е било поголовно явление. Включително снимки с партизанските глави в самия Батак, което е най-големия резил. В Батак, където са резани от турците главите, след това жандармерията резе главите. Ето и баташкият партизански отряд, ето Семерджиев беше от този. И се снима. Така че дали ще го нарече фашизъм, дали ще го нарече, но така или иначе е най-малкото нещо, което меко казано е далеч от традициите и сцената на българския народ. Госпожо Волева, само да пусна един зрител и ще ви питам нещо. Добър ден, ало! Ало! Добър ден, господин Солаков. Слушам ви, кажете. Искам да се обърна към господина до вас и да го попитам, ако се направи... Ало? Да. Слушам ви, кажете. Обръщам се към господина до вас. Нека да се направи една анкета в Народното събрание и да се види колко от депутатите са били
бивши комунисти. Право, а днес те не мосват само тези, които са останали в БСП. Право. Те поне не са предатели. А уния какви са тези, които може би са 50 на 50. Та толкова омраза и толкова. Значи едните са мръсници, но другите, понеже са бойковисти, те не са мръсници. Е, това искам да го попитам. Благодаря ви. Моля, той между другото каза, че сте права. Добър ден, заповядайте. Ало! Вижте какво. Предайте на водещите да не говорите едновременно. Нищо не разбираме какво говорят. Всички говорят в един глас. Не, не, не. Водещия не говори. Той водещия за пръв път мълчи днеска. Аз съм... Всички говорят и в четиримата едновременно говорят. Какво е това предаване? Ама вие на кого мислите, че се обаждате? Направете им бележка, моля ви. Добре, ще им направя забележка. Направих ви забележка. Ало, добър ден. Ало. Да, слушам ви. Ало, той хубавото предаване, толкова това кречетало до вас. Ама моля ви се, не го обиждайте. Защо го пускате? Той е... Ами защото такива пък като вас се чудат какво да кажат сега. Кажете някой друг аргумент. Хората според тук имат, защитават идеи. Някои не са верни според други. Ма какво да ви обяснявам? Това е пак въпрос на образование. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден, благодаря господин Сулак. Слушам, кажете, да. Задавам конкретни въпроси. Да. Към госпожа адвокат Волева. Да. Госпожа Волева, как тълкувате, анализирате закона за наследството в България, поради който закон няма семейство българско, може би с малко изключение, без раздори, без раздяли, без проклятия? Това ми е първият въпрос. Към господин професора, доктора, само благодарности за неговата ерудиция. А към майстора на филациото, майстора на филациото на днешна и всякаква власт, този... Няма да прекъсвам ви, защото влизате в забранени територии. Госпожа Волева, закона за наследството е много интересно. Закона наистина. За наследството е един чудесен закон. Чудесен закон. Той е реципиран от немското право, решава всички въпроси, а това, че има раздори, то не се дължи на закона. То се дължи на хората, които делят наследство. И аз като адвокат много често се срещам с това нещо. Значи, няма как да... в закона да заложиме да не се карат наследниците. А всъщност, когато има смърт, има наследяване. Между другото, да. Нали това е ловкостта или бих казал умението да създадеш такъв закон, който да намали до минимум такива скандали? Би ли могло? Или друго законодателство европейско по-добро ли от нашето? Напротив, този закон за задълженията и договорите, още няколко закона са чудесни, чудесни законите, няма даже за какво да се променят. И ти не можеш да изключиш тези неща. Обаче, когато в един такъв спор участват адвокати, много по-лесно става. То е както при бракоразводен процес. Значи, страните винаги се хващат за нещо старо, което няма нищо общо с конкретния казус. Адвокатите излизат от това нещо. Това са странични хора, които знаят закона и които помагат на страните да излязат от междуличности, междуроднински разправи. Освен това, искам да дам един съвет на този слушател, понеже се сблъска много често с това нещо в практиката си. Много хора искат да разпределят наследството си при живе и създават скандалите още при живе. Значи, оставете закона да реши нещата. Ако отношенията са лоши, те ще бъдат и в единия, и в другия случай лоши. Защо не е лошо? Кво лошо има при живе? Примерно, една майка иска да раздели на две деца, за да не се карат след нейната смърт. Ако, и... те ще се карат след нейната смърт, те и сега ще се скарат. Ама тя го прави с добри намерения. Тя го прави с добри намерения и остава без нищо, и след това тя става човека, който... Това е друг въпрос вече. Въпрос е... Именно, там идват скандалите. Така че аз не съветвам. Аз, това е моето мнение, не съветвам хората при живе да делат. Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте, ало. Господин Селаков. Да. Ти ли се обазват? Господин Селаков, сега ще разрешим спора. Защо Бойко върна закона за преференциите? Аз ще ви кажа защо. Той вече мисли така.
каквото искат, това ще я направя и пак ще ги бия. Е, това е цялата работа, за това го направи. За да я докаже, че каквито избори да има, светът, българите вече горе-долу става. Абе, не е така точно, Кирчо. Те го подхлъзнаха малко. Той усети, че ако остане тук, тя е между другото малумна идеята, ама... Той нали самия каза, в Мюнхен, че не го интересува какво решават, а после изведнъж се явява и казва, сега ме интересува. Господин Солаков, нека да изтълкуваме още едно негово изказване, когато избираха президента. Той каза така, аз направих преднамерена загуба. Разтълкувайте, аз съм го разтълкувал. Абе, това всеки мога да го каже. Нали, като... Ема, то си е факт. Да. Не е Бойко, всеки не е Бойко. Той Бойко го казва, лично той. Не го казва всеки. Преднамерена загуба, когато си загубил, и аз мога да кажа, ама дали ще ми повярваш. Господин Солаков, ви още нещо искам да кажа. Сега за госпожата, която каза за Георги Марков. Ами, ние с вас сме говорили, господин Солаков, и стигнахме до заключението, че всичко се прави с отпращения. Както госпожа Кръстева, Юлия Кръстева каза, че е била агент с отпращения, и като аз ви казвам, че имам пържоли с отпращения и карам бял мерцедес с отпращения, така те са били членове на партията с отпращения. Правят се на едни, правят се на други, да имат интерес. Разбира се, човека е най-голямата сложна машина. Всичко добро, приятно предаване. Става въпрос за коя партия. Те напоследък от много партии станаха, смениха много партии. Както и да е. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден, господин Солаков. Да, слушам ви. Имам към госпожа адвокатката. Да. Госпожо, според мен законите след 1944 година се направиха от комунисти за тях. Защото биха нашите родители, биха нашите дядовци, за да влезнат и да им вземат имота. И накрая нищо не им дадаха. Аз млада, по София, нагоре-надолу, тук си разпределили нещата вътре в комунистите, които са в съвета. 50 декара да откраднат на дядо ми, къщата да му откраднат в село Добърлък и Манол Генов 3 декара да вземи центъра на селото. Това аз не съм го знаела, защото съм била млада. След това ги научавам. Как може ти да посягаш на наследството на човека, да му обереш това? Те сами си направиха законите за тях, за да могат да обират хората, тези, които са били честни, работливи, и затова господа Янчева е много добре, много хубаво обясни. Това е, госпожо, само искам да ви кажа и на тримата, на всички, трябва да си въведе вероучение в училищата, за да станат нашите деца. Ти първа добри да знаят кое е добро, кое е зло. Добре, госпожо, пускаме, пригответе анкетата, пускаме един зрител и пускаме анкетата. Добър ден! Добър ден, господин Солаков. Да. Искам да попитам госпожа Волева, дали влезе този мракобесен закон, в който арестуват възрастни за 3 денонощия, без да известяват, и деца за 24 часа. Добре, отговорете и после пускаме анкетата, госпожо Волева. Отговорете. Разбира се, влезе. А що се отнася до предишния закон? Значи това ставаше въпрос за поземлените комисии. Ние вече го коментирахме това. Нещо да. Няма какво да го коментирам. Или кои хора първи изтърчаха и се обявиха за демократи, а всъщност не бяха такива. Добре, дайте анкетата. Според едно проучване, само 4% от българите се чувстват щастливи. Вие щастлив ли сте? Да. Това не зависи от държавата, в която живеем, зависи от това в какво духовно състояние сме. Аз съм щастлив, защото в България се чувствам много добре. Смисъл такъв. Всеки с проблемите си така. Твоите какви са? А? Е, няма. Няма работа. Няма семейство. Ето. Какво да ви кажем? Еми, от това безработица така, се развалят и семействата. Надявам се да съм от щастливите. Така се възприемам. Нямам представа. Какво ви радва? За това, че съм жива, за това, че имам деца, за това, че имам дом, за това, че имам пенсия. Еми, не съм нещастен. Доволен съм. Какво сте доволен? От всичко. Еми, работата се е работа, стигат ми парите. Човек си прави това, което сам си направи. Пазарувате си по магазините? Пазарувам си колкото ми е възможно. Харча толкова, колкото ми е възможно, колкото мога да изкарам. Някакви цели в живота имате ли? Еми, всеки има цели.
Моята цел е да изуча децата ми, да станат по... така, да изкарат образование, да се оженят и да си живеят живота. Да бъдете достоен човек. Да, достоен човек и да си живееш нормално. Ага. И ако може, нали, да подкрепим и тук и другите да живеят по-хубаво. Не е само за себе си, да мислим и за останалите, защото не може само за себе си да мислиш и да бъде добре в държавата. За цялата държава човек трябва да мисли, не е само за себе си. Дайте един съвет, как и ние да ставаме щастливи. Ами, трябва да бъдете доволни от това, което имате, да не лъмтите за повече и да помагате с колкото можете на другите. Нещата са доста прости. Човек трябва да се чувства реализиран и обичан. И да може да дава любов на близки, на семейство, на приятели. Може би да имам повече възможности да пътувам. Като германските пенсионери. Нямам представа как са германските пенсионери. Бих искала да мога да пътувам повече. Да. Но... Пожелайте нещо на щастливите хора в България. Да станат повече. Живота продължава, това е живота. Не трябва да се отчаива човек. А майкато гледам, сте изкарал и някакъв инсулт или нещо подобно. Четири. И пак сте щастлив? Да. Да сте жив и здрави. Ами, Бог не ме прибра. Дължи. Уважаеми зрители, пускаме още един зрител и пристъпваме към последните дебати тук. Добър ден, заповядайте. Ало, добър ден. Кажете, Станчов. Искам да кажа, че трябва да знаем как да разпознаваме фюрерите на бъдещето. Така. Защото едно нещо е съвсем сигурно. Следващия път, несъмнено, те няма да носят изданическите бутуши над коляното и превръзка на ръкава. Или пък както е вашият събеседник там със една такава свастика на ревера на сакото. Ай, тъй. Така, че да ми говорите... Тук трябва да отговоря. Моля ти се... Чакай, бе. Ето, това ми чакай, е сега. Бе, трябва да отговоря. Абе, спокойно ще отговориш. Този орел е офицерски орел на Списарески. Господине, ще ви съда за това нещо, ако се представите кой сте. Този орел ми е награда от генерал Михо Михов. Захари Станчев. Ако имате доблест, това, което е лична българска авиационна офицерска звезда, това тук отгоре, което. Свастика, вие се приравнявате на този предател Яти Българи Лея, който обяви маршал на българска армия, велики нашия войник, от същия генерал Михо Михов. Впрочем, човек с леви убеждения. Кажете, Станчев. За националистическа преса, която трябва да бъде свърна. С хора като вас, разговор е прес, може би адвокат Волева ще не е. Няма друг начин. Може да запита адвокатката нещо? Да, питайте. Питайте и се гответе. Извинете, ако сте процент човек. Питайте и се гответе за процес, айде, хова. Докато професора ще изнася труповете. Кажете, Станчев, последно сега. Да. Човек трябва да още отговор за думици. По-тихо. Кажете, Станчев, последно. Ще ми кажете, още свастиката. Не какво причаш? Само да запитам. Да. Ако убийцът или крадецът трябва сам да се намери, наивно е да смятаме, че неговата издирвателна дейност ще завърши с успех. Но ако убийците и крадците са били наясно, че ще издърват самите себе си и поради това не са имали нужда от каквато и да било предпазни мерки, за да прикрият следите си гражданка адвокатка, нима това не е вече смешно. А защо не би дошъл така един като другарят Лавентий Павлович Берия, който да стъпи на шията на такива разни, като мен и като онзи там, не знам да не казвам кой е следващият. Но искам да кажа, ако дойде такъв като Арвенти Павел Рибежи, за колко време ще оправи той нещата? Ами той иска да дойде на Арвенти Павлович. Двамата са на един на къл, като ви слушат. Арвенти Павлович, а как? Кажете, нали искаш ти диктатура? Ето е. Арвенти Павлович, да. Нищо подобно. Кажете, господин Богданов, да. Ма той не доскива, затова не е видел свастиката. То прилича наистина на малко на луд вафе отдалече. Ами, това е нашия български урал. Ясно, ама той не го вижда сега. Спокойно, възрастни хора са. Както и да е. Въпросът е друг, ние трябва да действително да имаме... Ама ето и отляво и отясно искат диктатура, бе. Защо така? Защото те не са... Забрали са много бързо, какво са патили. Защото в цялата... Не, явно не върват нещата, а не защото са патили. Това е друга опасност. Това е. Защото това, което правят тези, които са антиевропейските сили в Брюксел, които управляват в момента, те какво правят? Настройват антисемитизъм с всичките им там простоти, които вършат. Казаха, че не е могло да има майки и бащи вече във Франция.
Германия прие трети пол. Е, добре, това е европейско население. Това означава, уважаеми господин Богданов, че светът очаква големи промени. Не е хубаво да ругаеш, да, при да положение, мисля, че не знаеш какви ще бъдат тези промени. Може би пък да са за добро. Откъде знаете? Европа на нациите може да се окаже, че е по-добро и изход, отколкото федерална Европа. Та няма друга Европа. Не, защото вие го свързвате с антисемитизма. Ама не е така. Добре, професоре, това е много важна тема. Наистина се готвят сериозни промени и в европейски, и в български мащаб. Смятате ли, че сме готови за тях? Тук ли? Да, у нас. Не бих казал. Няма ли да ни се стовари някаква директива от някъде и да тръгнем на съвсем погрешен път според вас? Мисля, че напоследък, ние оговорихме преди предаването, нали, или в паузите, мисля, че напоследък наистина властта прави крачки на някаква самостоятелност. Да. Най-после, на суверенитет някакви, да, проема, но някакви, както се казва. Тук ще покаже. Защото... Да. Български. Защото иначе просто нищо няма да стане. Да? И това е един от факторите, да, които безспорно съм съгласен, че ще покаже. Нали, имаме ли, нямаме ли някакво такова. Ама искат да не го отнемат поток. Как няма да искат, това са пари. Те май го отнеха вече. Да, и тук е спорно вече дали сме там нещо, не шаваме нещо, но както е, завършете. То сега се разбира на 4 феврари, доколкото... Това тия срещи на високо равнище, те не винаги нещо казват. Няма начин да не се спомене това. Да, ще се спомене, ама... То дори беше казано, че се говори за енергийните проекти. Някак си започна да се говори, че потока отива директно в Сърбия, без да се казва откъде минава вече, разбирате ли? Да мине... А може и през Гърция да мине, за Сърбия. Много е дълго. Ако искат да ни отрежат... Добре, госпожо Волева, все пак като настроение, като бих казал, като усещане за демокрация, имаме ли някакви надежди, че по линия на правораздаването ще чакаме промени, и то сериозни, в това отношение? Ще има хората да имат това възможност да се чувстват по-сигурни с нашата правораздавателна система? Много ми е трудно да отговоря на този въпрос. Вие като адвокат сте вътре в материята. Много ми е трудно, обаче ето делата, които аз в момента вода, така в определена насока, се решават по абсолютно различен начин от различните състави. Долу-горе до Върховния съд стигат и аз не знам какво да кажа на клиента. Изключвам това, че примерно последната история с Новичок, кой не прокурор се изказа, вместо да стоят малко настрани от тази политическа, от тази политическа истерия, от тази фалшива ли новина, ли как да го нарека. Обаче стават, изказват се и така нататък. Адвокатите на вашите високопоставени, така да кажа, не на вашите, на високопоставени тук подсъдими, много странни изказвания правят понякога. Аз така, нали, създаде се една гилдия от много скъпо платени адвокати, които говорят за американски стил на работа. Изведнъж техните клиенти са, така бих казал, с малко по-високо самочувствие. Няма някакво страх от закона. Защо? Благодарение на адвокатите ли става това според вас? Благодарение може би и на адвокатите, но може би и на клиентите. Вие говорите за неслучайните клиенти. Неслучайните. Говоря за Банев, който казаха, че си създал офис, че в килията му влизали непрекъснато адвокати, посредници. Сигурно е така за Банев и аз много си мисля за това. Нали, ние да издаваме клиентите си и така нататък. От тук нататък, кой клиент да издадеш, примерно за 50-60 хиляди лева, когато големите хапки вече са лапнати. Банев ли, Еди кой си ли, както виждате, този го оправдаха вече на Софарма. Не бил откраднал, спестил данъци и така нататък. Професоре, значи какво се оказва? На практика трябва да крадеш овреме, за да имаш какво да харчиш, като те приберат в затвора. И да, горе-долу е така. А може би и за това да те приберат на лечение. Трябва да имаш пари за всичко. Ето, то у нас няма човек, който да се го подвели под отговорност, не се оказал болен. Тежко. И то тежко болен. Ето сега и Мити Учите, и той е тежко болен. Мити Учите обаче, вижте как похвали турската система за здравеопазване, че там са грижили много по-добре за него. Както и да е, благодаря ви, уважаеми гости, благодаря и на вас, уважаеми зрители. Утре в 10:30 ви чакам фронтално.